Здравейте, приятели! Това е продължение на предходното видео, свързано с нарцистичното травматично обвързване. Стигнахме до четвъртия етап, който е газлайтинга, етапа на газлайтинга. Нека си припомним предните три етапа. Първият етап е любовното бомбардиране, когато вие се чувствате като в сбъдната фантазия. Вашият любим или ухажващ ви бомбардира с любов, прави всичко възможно, с което да удовлетвори вашите желания, да ви накара да се чувствате като в приказка, прави неща, които дори не искате и не желаете, но са толкова приятни, че не може да ги откажете. По този начин той се опитва да ви спечели доверието, да спечели любовта ви и така да се почувствате обвързани с него, емоционално обвързани. Във втория етап вече той започва да изграждате това доверие към него и тази зависимост. И именно когато първият етап отмине, вие му се доверявате напълно, без него си мислите, че не бихте изпитали подобна любов, подобно одобрение, никой не би ви обичал по този начин. И това е вид зависимост емоционална. Третият етап е когато той постепенно започва да отнема това одобрение от вас, започва да ви критикува. Критиката става все повече и повече. Тогава се чуете защо, какво се случва, какво съм направила и се появява четвъртия етап, в който той започва да ви обвинява, че вие сте причината той да отнеме своята любов към вас. Нарича се газлайтинг. Както казах и в едно друго видео, ще обясня какво е газлайтинг. Газлайтинга е психологическа манипулация, в която субектът, който ви манипулира, се опитва да изкриви вашите възприятия на реалността. Т.е. започвате да се съмнявате във вашите възприятия и преценката си за реалността. Идва от филм, в който главният герой се опитваше да умишлено да накара съпругата му да подлудее, като се изкривяваше реалността, така че тя да се съмнява в своите възприятия. И така, по време на газлайтинга, вашият партньор ви обвинява, че вие сте виновни за това, че той се държи по този начин. Казва ви, че ако само промените своето поведение и се държите по начин А, Б и С, той отново ще възстанови своята любов към вас и нещата ще са по същия начин, по който са били в началото. Подведени от това, вярвайки на думите му и силно желаейки да се върнете в етап 1, където всичко е било прекрасно, като в приказка, вие се опитвате да правите всичко, което той иска и харесва. Опитвате се да изпълнявате всяко едно негово желание. Т.е. той ви казва, не прави X, Y и Z и вие не го правите. Това може да се отнася за срещите ви с приятели, за споделянията ви с семейството, за семейни празници. Няма да ходиш, няма да присъстваш. Постепенно той ви ограничава от целия кръг хора, подкрепящи ви, на които досега сте имали доверие, за да може да останете напълно зависима или зависим от него. Това се случва в продължение на месеци, може би. Зависи от това до каква степен вие започвате да се съмнявате в неговите насоки към вас. Започвате да се съмнявате дали този човек наистина ви обича. Ако това продължи и вие в този момент се откажете от тази връзка, повярвайте ми, спасявате се като личност, като психическа цялост, иначе ви грози пълно разрушение. Затова е необходимо в този момент, когато започнете да страдате и да се съмнявате, да предприемете действия, да потърсите помощ, да не се доверявате напълно, да осъзнаете, че всъщност това, от което се нуждаете, е любовта ви към себе си, вярата в собствените ви сили и възможности и да потърсите подкрепа от хора, на които сте се доверявали до този момент и не сте се чувствали по този начин. Благодаря ви.